Това беше хубавото, че ние от доста време не бяхме правили обрати. Важното за нас беше това и което им казах на момчетата на полувремето, да не прибързаме. Значи обрат може да се направи между 80-та и 90-та минута, да не допускаме старата грешка бързо да допуснем втори гол в нашата врата, което да предреши развоя на двубоя. Радващото е, че се умяха да го изпълнат. Тези оставки в дени на матча повлияха ли по някакъв начин на отбора? Не мисля, не съм и запознат точно с какво става. Просто пряко към нас не е му. Не мисля, че е имало някакво влияние. Започнахте много вдъхновено двубоя, пресирахте, бяхте мотивирани, след това сякаш дръпнахте ръчната и си помислихме, че силите ви са ви свършили. Втората част ни оправдахте. Действително преди гола на противника, мисля, че владеехме трайно топката нашия отбор, допуснахме доста лек гол. Нормално е, когато допуснеш попадение, малко да се посмутиш, но се умяхме, мисля, през втората част да се върнем на двубоя. Имаше много претенции от публиката към съдиите, от вашия щаб също, вашият коментар? Никога не съм си позволявал и няма да го направя да коментирам съдийските отсъждения. И този матч отбора на Дели Уроси не бе допускал гол. Как се пробива такъв здрав и организиран блок в защита на Лестър? Като не се прибързва с директни подавания, просто трябва да се държи топката във владеене на отбора и да се търсят евентуално коридори, в които да изведем наши състезатели. Днес Яя Меледжена беше включен в групата, беше на трибуните. Какво е положението около него? Яя Меледжена е състезател на нашия клуб. Ще разчитате ли на него в следващото? Разбира се. Защитник, някак конкуренцията се поспадна, особено след напускането на Генев. Продължава. Лошото е, че вече пазара е затворен и могат да се привличат само свободни агенти. Наблюдаваме абсолютно всеки ден евентуално някакво, да може да привлечем някое добро попадение на поста централен защитник. Ако има такова, което не допадне на тренерския щаб, ще бъде привлякано. Трудни мачове, този Слевски бе първият, сега Лудогорец, дербито, имате и мач за купата. Какво мислите за мачовете през септември? Аз на няколко пъти съм го казал, че лесни мачове България няма. Имаме необходимия респект към абсолютно всички отбори. Надявам се да продължим с победите.